хората все още имат много сериозна носталгия към старото българско кино. Говоря за това от преди 89-та години. Казват, е, нали, такива филми вече не се правят. И това, вярно е това, те не се правят. Те са носили времето от тогава и съответно новите филми няма как да носят това време, когато те са били млади, когато са влюбвали за първи път и така нататък. Така че има го малко това, нали, преди и сега. Но хората, когато харесат един филм, те си казват от останалста и това нещо си се отразява и окей, така че не е чак толкова трудно българската публика. Аз съм Ники Илиев и съм режисьор, сценарист, продуцент и актьор на филмите Чужденеца, Живи легенди, Нокаут или всичко, което тя написа и Завръщане. Аз когато започнах, като направих Чужденеца, това беше първият... Не, това беше първият мой филм и беше един от първите частни. И тогава се гледаше много странно на тях. И много-много не се възприемаха, нали, как така, нали, държавата финансира филмите, пък сега извънш правите частни филми, защо и така нататък, и така нататък. Но сега много други режисьори почнаха да го правят. И зрителите до голяма степен започнаха да разделят филмите, в смисъл такъв, както ход на чуждестранни филми, така ход и на български. Защото имаше един момент, в който, български филми, не благодаря. Докато сега има го и този момент, но има, не, всъщност този филм е интересен, ще отида да го гледам. Така че българските филми си станаха част от киноафиша, така да се каже, което е много добре. Фестивалните филми бяха модерни според мен допреди няколко години доста повече, отколкото са сега. Имаше един момент, в който постоянно се обявяваше този филм спечели, еди каква си награда, еди кой си филм спечели, каква си награда и така нататък. Това напоследък не се случва. Напоследък доста повече се говори за това кои филми са гледани, макар че сега в състояние на пандемия малко е трудно това да стане. Разбира се, но някак си вече хората започнаха да делят филмите на добри и лоши, а не на фестивални, на зрителски и комерциални съответно. Така ми се струва. Може и да не съм прав. Аз като бях дете, нали, баща ми е режисьор театрален, разбира се, но все пак си мислих, че актьорите са тези, които създават по-голямата част от това. Така че те са изключително важни. И до голяма степен аз си играя в своите филми поради няколко причини. Едната е, че имам един актьор по-малко, който да режисирам, на който да обяснявам какво да прави, който да не крие другите актьори, който да знае къде е камерата и как да си взаимодейства с нея. Съответно, този съм го покрил. След което много по-лесно е да можеш да си презентираш филмите из България, когато правиш турне, както и в чужбина по фестивали, когато си и във филма. Хората сте гледали на екрана, след това те виждат тук, ти си режисьор, ти си актьор и така нататък и съответно има много повече интерес. Това до голяма степен е доста практична гледна точка, но от друга страна, аз така не, че понеже и пиша филмите си, те изразяват мен, това, което е вътре в мен. И когато сложа един персонаж, който изразява това, което е вътре в мен и го играя аз, съответно много по-трудно да намерим някой друг, който да го направи, защото реално погледнато това си е мое, мисля, той идва отвътре, няма друг. Такъв човек, няма как. Различни хора сме. Това е БНТ. Домът на българското кино. Слушайте и подкаста Домът на българското кино. Впечатляващи истории от снимачната площадка. Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.